а другата се нарича бръчник. Това, което е в задната част, може да се завъртиш да те видя. Ризата е също памучна и тя се нарича кошуля. Това е интересното. Анелия ще ни изпълни две песни от Северна България. Синкото цвете и помниш ли Мила Добро, които са в аранжимент на Елена Владова, а на роялът ще бъде наша колега Диана Танасова Сторва, която представям с най-голямо удоволствие.